хора, аз съм Деян и съжалявам, че нямаше видео в последните 2 седмици, просто бях малко зает. Днескашното видео ще ви покажа моя FC отбор, но с колко е силен той, от кой е по-силен. Ще видим кой колко е силен. Колко детайли има. И естествено влизаме си в 103 оверал от някакво. Виждаме Учула брат, който е 105 и се чудим. Има ето ги статовете. 150 дайвинг, 152 позишън, 128 халдинг, 151 рефлекс, 125 кикинг, 115 физикал. Добре. Навикам Вадайк. Неговите статистики са много добри. 98 пейс, 65 шутинг, 91 пасинг, 99 дриблинг, 122 дефендинг и 118 физикал. Роберто Карлос, легендата на отбора ми. 125 пейс, 188. Не, 88 шутинг, което е много мижаво. Много гадно. 109 пасинг, 114 дриблинг, 116 дефендинг и 103 физикал. Минаваме към Александър Арнолд, който е 121 пейс, 80 шутинг, 116 пасинг, 114 дриблинг, 125 дефендинг и 97 физикал. Минаваме към халфовете. Клаудът Макелеле, 108 пейс, 59 шутинг, 102 пасинг, 109 дриблинг, 127 дефендинг, 112 физикал. Нека към Пирло. Андреа Пирло, 104 пейс, 94 шутинг, 122 пасинг, 113 дриблинг, 104 дефендинг и 98 физикал. Минаваме към Кол Палмър, един от най-силните ми в моя отбор. 109 пейс, 110 шутинг, 117 пасинг, 128 дриблинг, 60 дефендинг и 84 физикал. Златна карта на Кол Палмър. Нека да видим към Роберто Баджио. 113 пейс, 113 шутинг, 120 пасинг, 134 дриблинг, 50 дефендинг и 80 физикал. Вече минаваме към Раул. Най-златната ми картичка в отбора. 125 пейс, 125 шутинг, 95 пасинг, 121 дриблинг, 55 дефендинг и 95 физикал. И като за финал Доминик Соланке. 115 пейс, 125 шутинг, 185 пасинг, 113 дриблинг, 42 дефендинг и 107 физикал. Лесна хора, ако искате пишете ми на лично, дали искате играете срещу моят отбор. Аз бях Даян, вие бяхте с това видео и до нови срещи.